Здравейте! В момента ме намирате пред компютъра, който е служебен. В смисъл, той е мой личен, но съм си го взял за служебни нужди, да не си разнасям всеки ден лаптопа. И това, което в момента правя, са едни обучителни клипове, които са програмата ни за иновация, иновативна програма на училището. По различни предмети, свързани с професиите, в този, който е зареден в момента, става въпрос за професия български народни танци. Децата показват фрагменти от танци, който ще върши работа в бъдеще в уроците, които ще се изучават в следващите класове. Интересното е, че децата се включват с много голям интерес и като подготовка, заснемане, изпълнение и голямата трудност, която срещнахме, е софтуера, с който да се обработва видеото, за да бъде представен като готов клип за целта. Сега някакво се лъжиме, в България сме свикнали да си крадеме софтуери, да ги кракваме и ги правиме какви ли не, включително и Windows-ите, които са в училищата не са регистрирани, така че това е нещо така нормално, едва ли не, в кавички. Нищо нормално няма, хората си плащат по света. Ето сега ще ви покажа същата програма Filmora. Това е за учебни цели. Какъв е абонаментният план? Плащаш, ползваш. Програмата е съвсем приятна, има много хубави функции. Преходи, може да смесва в различни видове формати. Единственото неприятно, което е при работа с нея, е, че когато се експортира, ти слага марката на самата програма или те подсеща, че ти е хубаво да си платиш, за да имаш тази програма. И в крайна сметка, предполагам, че сте ги виждали в YouTube, клипчетата изглеждат в ето такъв вид. С логото на самата програма. Ситната курорт от Шопската етнографска област. Не е много приятно да има един такъв знак, но няма как. Това е основен проблем в българското образование. И ще ви кажа защо. Защото за учебници има 50 издателства. Плащат се пари и се инвестират тези пари. Много от тези издателства абсолютно безпредметно са разработили учебници, учебни помагала, защото никой не ги поръчва. В образованието като цяло изключително невъзможно е да се платят софтуери, които са свързани с видео-аудио обработка. Учениците, които са от 10-ти клас нагоре, при поне 40% от тях се налага да работят с такива неща, свързани с отделните професии. Независимо каква е професията, най-често срещани са за обработка на различни материали, които се използват в училище. Защо стигаме до този парадокс? Защото за някои неща сме скъпи на триците, за други неща сме евтини на брашното. Или за подобни, според мен, хубави инициативи, хубави идеи, ние нямаме възможност поне един платен софтуер на училище да има, който да се ползва с обучителни цели, а ползваме някакви, които са или временна версия, или нещо, което е кракнато, откраднато, лъжеме системата, че сме си платили лиценз. Просто е едно сравнение, да.